Един от категория 30, Борис Спасов, шампион, Атен Корчевски, Райзан, Русия. Следваща среща на топани 2, категория 21 кг, Мише Флексилит, Александров, Шум. За следваща среща на топани 1, момичета в категория 36 кг, Габриела Иванова, шампион, Горита Бакарджиева, Патриотите. Спасов шампион, Артем Корчевски, Резан, Русия. Категория 30. Да се готви Кристиан Темелков, Тодохан, Сергей Трофимов, Лобяна, Русия. Победител Тодоро Ставен. Мише Флексилит, Александров, Шум. Да се готвят на татами 2, Георгиев, Шум, Русев, Ставен. Категория 21, Мише Флексилит, Александров, Шум. Да се готвят Георгиев, Шум, Русев, Ставен. Корчевски, Русия. Да излизат Темелко Тодокан, Трофимов, Лобряна, Русия.